Свидетелства към църквата от Елън Уайт. 7 том. 4 глава, 15 част. Себепожертвователност. Законите на Христовото царство са толкова прости, но пък и толкова съвършенни, че човешкият елемент може да ги обърка. Колкото по-прости са плановете ни за работа в Божията служба, толкова повече ще извършим. Да приемем светски методи в Божието дело означава да поканим нещастието и поражението. Простота и смирение трябва да характеризират всяко усилие за напредването на Неговото дело. За да може Евангелието да достигне до всички народи, племена и езици, трябва да се изявява самопожертване. Заемащите отговорни постове във всяко нещо трябва да действат като верни стопани и съвестно да пазят фондовете, които са били създадени от хората. Трябва да се предотвратява всеки ненужен разход. При построяването на здания и осигуряването на удобства трябва да се внимава приготовлението да не бъде толкова сложно, че не е нужно да се харчат средства, защото това при всички случаи означава, че няма да може да се помогне за разширяване работата в другите полета, особено в чуждите страни. От касата не трябва да се теглят пари за изграждането на институти в собствената страна, ако с това се рискува да се осакати напредъка на делото в другите страни. Господните пари не трябва да се употребяват само за най-близкото поле, а и за далечни държави, за острови сред морето. Ако Божиите чада не изпълняват задълженията си, той сигурно ще отнеме силата, която не се цени правилно. Мнозина сред вярващите едва ли имат достатъчно храна, но все пак и в най-голямата си беднотия те донасят десятъците и приношенията в Божията каса. Мнозина, които знаят какво значи да се поддържа Божието дело при тежки и трудни обстоятелства, са вложили средства в издателските къщи. Те са преживяли доброволно трудности и лишения, бдяли са и са се молили за успеха на делото. Даровете и жертвите им изразяват горещата благодарност на сърцата им към този, който ги е призовал от тъмнината в своята чудна светлина. Молитвите и милостините им се възнасят при Бога като спомен. На небето не може да се възнесе по-благоуханен аромат от този. Божието дело обаче навсякъде е едно и едни и същи принципи трябва да бъдат ръководни във всичките му клонове. То трябва да носи печата на мисионерска работа. Всеки отдел на делото е свързан с всички части на евангелското поле и духът, който управлява в един отдел, трябва да се чувства и в цялото поле. Ако една част от работниците получават големи заплати, има други в различни клонове, които също ще искат високи заплати и духът на себепожертвователност ще отслабне. Други институти ще възприемат същия дух и Господното благоволение ще се отнеме от тях, защото Господ никога не одобрява самолюбието. И така, нашата смела работа ще се прекрати. Тя не може да върви напред без постоянна жертва. От всички страни на света идват апели за работници и средства за продължаване на работата. Ще бъдем ли заставени да кажем: трябва да чакате, нямаме пари в касата? Някои от опитните набожни мъже, ръководещи това дело, които се отричаха от себе си и не се колебаяха да жертват за успеха му, сега спят в гроба. Те бяха средства, определени от Бога, бяха Негови представители, чрез които на църквата се предаваха принципите на духовния живот.
Тези мъже имаха преживявания с най-висока стойност. Те не можеха да бъдат купени или продадени. Тяхната чистота, преданост и себепожертвователност, живата им връзка с Бога, бяха благословени за изграждането на делото. Нашите институти се характеризираха с дух на себепожертвователност. В дните, когато се борехме с беднотията, тези, които видяха как чудно Господ работеше за делото, чувстваха, че не може да им се даде по-голяма чест от тази да бъдат свързани с интересите на делото чрез свещени хълки, които ги съединяват с Бога. Биха ли оставили те товара си, за да поставят условия на Бога от финансова гледна точка? Не, не. Всеки приспособленчески настроен човек би напуснал поста си, но те никога не биха изоставили делото. Вярващите, които в ранната история на делото жертваха за съграждането му, бяха пропити от същия дух. Те чувстваха, че Господ желае от всички, свързани с Неговото дело, безрезервно освещаване на тялото, душата и духа, на всичките им сили и способности за успеха на делото. В известни отношения обаче работата е претърпяла неуспех. Докато в разширение и улеснение е пораснала, то в набожността е намаляла. В Соломоновата история има един урок за нас. Ранният живот на този Израилев цар бе светъл. Той избра Божията мъдрост и славата на царуването му възбуди учудване от страна на света. Той можеше да отива от сила в сила, от слава в слава, доближавайки се все повече до подобието на Божия характер. Колко тъжна е обаче историята му. Той бе издигнат до най-святи постове на доверие, но се оказа неверен. Стана самонадеян, горд и надменен. Страстта към политическата власт и себевъзвеличение го накара да направи съюз с езически народи. Среброто от Тарсис и златото от Офир се доставяха на ужасна цена, дори с пожертване на честността и предаването на доверието. Дружението с идолопоклонниците поквари вярата му. Една фалшива стъпка води към друга. Бяха съборени преградите, които Бог бе издигнал за безопасността на своя народ. Животът му се разврати от многоженство. Най-после той се отдаде на поклонението на фалшиви богове. Един характер, който бе чист, твърд и възвисен, стана слаб, белязан с морална неспособност. Лошите съветници не липсваха. Те управляваха както си искаха този ум, който някога бе благороден и независим, защото не правеше Бога свой водач и съветник. Финната му чувствителност бе притъпена. Съзнателният, разсъдлив дух на ранното му царуване бе променен. Негов Бог бе себеугаждането и като резултат от това пътят му бе белязан от строги съдби и жестоко тиранство. Разточителността, която проявяваше за себелюбиво удовлетворяване на капризите, налагаше огнетителни данъци върху сиромасите. От най-мъдрият цар, който някога е държал в ръка скиптър, Соломон стана деспот. Като цар той бе идол на народа и това, което кажеше и направеше, се пишеше и преписваше. Неговият пример даде едно влияние, резултатът от което може да се разбере напълно, когато делата на всички ще се разгледат пред Бога и всеки човек ще бъде съден според това, което е вършил в тялото.
О, как може да търпи Бог злите дела на онези, които са имали голяма светлина и преимущества, и въпреки това ходят по избрания от тях път към вечната погибел. Соломон, който при освещаването на храма бе увещал сериозно народа: понеже вашите сърца нека бъдат съвършени спрямо Господа нашия Бог. В 3 царе, 8 глава, 61 стих, избра собствения си път и в сърцето си се отдели от Бога. Умът, който някога бе предаден на Господа, въодушевен от него да напише най-скъпоценните думи на мъдрост, в скоби книгата на притчите, този благороден ум чрез лошо общуване и предавайки се на изкушение, стана неспособен, морално слаб, и Соломон обезчести себе си и Израел обеслави Бога. Като гледаме тази картина, ние виждаме какви стават човешките същества, които се осмеляват да се отделят от Бога. Една фалшива стъпка приготвя пътя за друга и всяка стъпка е по-лесна от преходната. По този начин душите последват друг водач, а не Христос. Подчерта: всички, които заемат постове в нашите институти, ще бъдат изпитани. Ако вземат Христос за свой пример, Той ще им даде мъдрост, знание и разум. Те ще растат в благодат и способност по Христовия начин. Характерите им ще се преобразуват по Негово подобие. Ако не сполучат да опазят Господния път, друг един дух ще завладее ума и разсъдъка им и те ще правят планове без Господа, ще вървят по собствения си път и ще напуснат постовете, които са заемали. Светлината им е била дадена и ако те се отстранят от нея, никой да не им предлага подкуп, за да останат. Те ще бъдат пречка и примка. Дошло е времето да се пресее всичко, което може да бъде пресято, за да останат тези, които не могат да се пресеят. Всяка случка се представя пред Бога. Той измерва храма и поклонниците, които са в него.